Третата неделя след Възкресение Христово. Ние продължаваме да се поздравяваме с този победоносен поздрав Христос Воскресе и да отвръщаме воистина Воскресе. Но в тази трета неделя, в която ние отново се спираме на Христовото Възкресение, акцента е върху едни крехки жени, които са следвали Спасителя в Неговото служение. За църквата те са известни като жените мироносици. Наречени са така, защото тези жени веднага след погребението на Спасителя, още в първия ден на седмицата, със своята себеотдаденост, отдаденост, която имат в служението си към Спасителя, бързат, тичат към гроба Господен, тъй като по еврейската традиция е пропуснато тялото да бъде помазано с благоволни масла, така както е било потребно, и те искат да сторят това от любов към Спасителя. Но ето, че наградата за тяхното служение, ето, че наградата за техния дълг и отговорност е първо на тях Спасителят да се яви възкръснал. С думите: радвайте се! Тези жени, които стават първи свидетели на Христовото възкресение, именно те отиват при апостолите и възвестяват, че гробът е празен, че Христос го няма там, че Той се е явил и е възкръснал. Обикновено апостолите не вярват на жени и решават сами да проверят. Йоан и Петър бягат към гроба и установяват, че думите не са празни, че думите не са измислица, а това, което говорят жените, е напълно вярно. Тези жени, които църквата тачи, прославя и отправя молитви към тях, са истински пример на дълг, отговорност и служение. Можем да наричем тези жени мъжествени, защото при кръста Христов, когато Той най-много е страдал, и виждаме, че апостолите са се разбягали и почти никой не е останал от учениците, без страх, че могат да бъдат преследвани и убити, жените стоят до кръст. Те съпровождат тялото до гроба. И те първи отиват да го помажат на третия ден или в първия ден на седмицата. Църквата тачи жената в лицето на жените мироносици. И посочва не само на жените, но посочва и на мъжете. Какви трябва ние да бъдем? Вярност в служението. Вярност, в която вярност да се раздаваме. Да се раздаваме на онези, които са в немощ, онези, които са в състояние, което трябва да бъде облегчено. Вярност на Господа в изпълнение на Неговата воля. Вярност към дълга на християнското служение. Отговорност във всяка една постъпка, която трябва красноречиво да говори, че тя е християнска и че носи светлината на вярата. Всички ние можем да се получим от тези отдадени на Бога и крехки жени, които проявиха тази велика мъжественост и сила, която и ние да имаме и да прилагаме в нашия живот. Амин. Ти те поклоним се и